Ще си говорим за машините срещу бюлетините и ще поставим две тези една срещу друга, за или против машинното гласуване. В студиото на Денят започва вече са политолога Димитър Димитров. Добро утро. Добро утро. И от другата страна Антони Тренчев, депутат от парламентарната група на Реформаторския блок. Здравейте. Здравейте. Машините са гаранция срещу контролирания вот. Едната от тезите, другата обаче, класическите аргументи нямат основание в България. Разпознахте най-вероятно, че втората е вашата теза. Тази теза не е от вчера. Още когато се записваха текстовете в изборния кодекс, беше очевидно, че два са направени, как да кажа, ако не сумисъл, неумишлено злонамерени. Единият беше свързан с печатането. Очевидно беше дори към момента на създаването на текстовете, че не е възможно да бъдат отпечатани такова голямо разнообразие от бюлетини на местни избори с качество, което отговаря на качеството на ценна книга. Просто няма такива печатарски мощности. Освен това, има съвсем резонен въпрос дали това е необходимо. Но и атмосферата беше, знаете, много необичайна, бих казал дори истерична, веднага след Костин Броят и постоянното му обсъждане, така че някак си този текст беше приет чисто психологически от тези, които гласуват. Втория беше, разбира се, свързан с задължението местните избори да се проведат чрез машинно гласуване. Като се почне това, че това е най-малко удобният формат, става въпрос за много разнообразни избори, и се мине през това, че няма как да направите в най-сложният им вариант пълно прилагане на текста, и се свърши с това, че у нас изборите се правят по начин и в секции, които има сравнително малък размер. Средният размер е около 250-270 избиратели. Идеята да се инсталира компютър, тачскрин и така нататък, през който да се гласоподава, просто не е много рационална. Още повече, че все едно каква технология приложите. Вие в край на краища ще трябва да проконтролирате ръчно технологията. Има един принцип в изборите и този принцип е, че трябва да е intelligible, т.е. контролируемо за хора със средни възможности и без да се уповаваме изключително на технология. Не заради друго, просто защото може, с технология може да се произведе всякакъв резултат. Добре, това е аргумента Ясно. Против, аргумента за. Аргументите за са много повече, отколкото аргументите против. Машинното гласуване на първо място ще реши или ограничи възможността на секционните комисии, които с многото избори, които са преживели заедно, са сраснали в едни големи семейства, ще ограничи възможността да се правят манипулации там. Знаете, много често бюлетината пише едно, в протоколите се пише друго. Това е безспорен плюс. Много ще затрудни корпоративния и контролиран вот. Знаете какво се случва в някои секции. Влизат хора с едни точно отрязани въженца, опъват от ъгъла на страницата и където свърши конеца, те там задраскват. Това просто няма да бъде възможно с машинното гласуване. Не на последно място е изключително по-сигурно. Аз се занимавам с темата от известно време и говорих с хора, които са се занимавали с организирането на експерименталното гласуване и те са предизвикали IT специалистите в ДАНС да разбият системата, да докажат, че тя не работи и те не са успели. Тоест, това е много по-сигурно. И също така е много важно да подчертаем, че машинното гласуване гарантира конституционното право на българските граждани да упражнят анонимно своя вот много по-добре от бюлетините. Веднага ви давам пример какво имам предвид. Ако вие сте незрящ в момента с хартиена бюлетина, за да гласувате, трябва да дойде някой с вас в секцията да дойде някой с вас и да ви помогне да упражните своя вот. Което е два проблема. Първо, не е анонимно, защото той знае как гласува, как гласувате вие. И второ, също толкова важно, вие не може да проконтролирате той изпълни ли вашето е задание. Да. Така че от тази гледна точка, тези машини, те са с един модул, който се вкарва една слушалка, звуково се подават командите и вие може да упражните напълно анонимно своя вот, дори да сте незрящ, дори да сте
с дислексия или с някаква болест, която ви възпрепятства. Така че позитивите са много повече от пасивите. Не на последно място, в крайна сметка и по-евтино. Особено ако решиме да провеждаме редовно референдуми, каквото би било, идея има, да. Каквато идея има и каквото пита президента. Добре, значи, това голямо количество бюлетини. Тези документи, някои от тях има частична валидност, други просто са, са плод на недобре разчетени процедури. И, например, това, че са пишали протоколи, произволни и проче, има съвсем такива нормални, конвенционални практики, достъпни за всички, в които вярвам някой от българското общество да се съгласи с тезата, че изборите в България преминават честно. Не, всеки път. Внушението е много ясно и хората възприемат това като много голям проблем. Значи, когато политици манипулират резултати. Когато политици започват да говорят, че изборите се водят нечестно, ами то е тяхна отговорност. Точно. Извинявам така. Ние работим в тази посока. Значи, идеята така. Не е да дойде технология, която да измести смисъла политически, който влагат политиците, просто защото те ще създаде други проблеми. Технологията е едно средство, с което ние се опитваме да адресираме и да решим проблема. Точно така. Има обаче много по-прости, много по-безплатни и много по-допустими за контрол за всеки избирател със средни възможности. Аз направих разчет на разходите и повярвайте ми, честността на изборите оправдава този разход. Честността на изборите, ако хората вярваха в това, което говорят политиците, в известен смисъл не би трябвало да се правят избори. Защото те толкова много са фокусирани върху недоверието и толкова много се стараят да го стимулират, включително и измисляки всевъзможни технологични иновации, които просто нямат смисъл. Вижте, достатъчно е да назначите един преброител, той да прави... Секунда. Дайте ми да довърша. Достатъчно е да назначите една нормална испанска схема за преброяване с случайни хора, които показват на всички бюлетините ми. То е същото. Всички ги виждат и всички ги отмятат. Няма нужда да слагате нищо. Дори ще премахнете, ако искате, така, айде да кажем, злия умисъл, който могат да влагат някакви си там сдружения, айде да кажем, или присъдружени членове комисии. Достатъчно да махнете пердето. Няма никой да си извади пословото перде, което кара българските избори да приличат на узбекистански. Просто никой няма да си извади въпросната мярка и да започне да мери бюлетината, ако сложите просто един екран, зад който се попълва бюлетината. Това е нормална европейска практика в момента, в който прекрачате Запад. Но вижте, борбата с това перде продължава 20 години. Всичко може да се направи. Пишат се текстове за това, че не трябва да има мобилни телефони, че не знам какво глоби и така нататък. Точно просто да го махнете това перде. Да, но пердето е най-малкият проблем. Не, огромно количество бюлетини. Той създава проблеми, които се решават като се слагат машини. Да. Окей, разбрах. Добре, разбрах, да. Кажете за тези 32 милиона, ако не се лъжа, бюлетини, които трябва да бъдат отпечатани. Ами, твърде много са образците. Значи, говорим за около 3400 бюлетини за кратки избори. Точно за това ни трябва машинно гласуване, което това решава с един тъч скрин всякакъв проблем с видове бюлетини. Може да проведете и най-сложните, най-комплексните, може и 4 референдума едновременно да направим с един тъч. Само че проблема е, че 1 милион избиратели в България са над 70 години. Това няма абсолютно никакъв проблем, невалиден аргумент. Съжалявам, че трябва да го кажа. В рамките на експерименталното гласуване са правени опити сред възрастното общество. Конкретно знам за ситуация в Шишковци, където са изпробвани тези машини. Предимно възрастно население, отзивът е страхотен, всички са били много, много доволни и много по-лесно се справят, отколкото с бюлетините. И последния аргумент. За да потвърдите това, което ще направи като разпечатка машината, и това е аргумента на Ирландския конституционния съд, с който е забранено, разбира се, ползването. Три страни, вие знаете, Германия, Холандия, Ирландия, всъщност не може да се ползва машинно гласуване по различни причини. Но причината, която изтъква Ирландския конституционен съд, е все едно, в крайна краща, за да се потвърди разпечатката. В крайна краща от машината ще излезе разпечатка с разпределението на гласовете. Вие трябва да преброите контролните купони, които са хартиени. Контролните купони са верификация на това, което влиза като резултат в машината. Освен това, то е с един QR-код, който за секунди се сканира и който не може да бъде манипулиран. Секционните комисии много често какво правят в бюлетини? Повтарям, че вие няма как... Извинявам се, че повиших малко тон. Вие няма как да потвърдите съдържанието на протокола, без да преброите
контролните купони. Ама много по-лесно става, много по-лесно става и не може да се фалшифицира. В момента една бюлетина, която е задраскана според комисията за грешната партия, тя слага още един хикс отдолу, става невалидна, не става невалидна бюлетината. Купонът, който излиза, той е с един уникален QR код, вие може да го задраскате с маркер, той като се снима, разпознава самия код. Значи, това искате, гарантира честността на изборите. Честно да се брои, защото това, което дадохте като пример, се отнася до броенето. Ми просто направете го публично, какъв проблем е? Няма нужда, това е някой драска или не драска. Как ще преброиме 3 милиона бюлетини публично? Ами аз, просто е невъзможно. Ще ви напиша правилата. Колко време, между другото, ще отнеме сега? Смятали ли сте броенето на резултатите от референдума и на бюлетините за местните избори? Ами зависи от, разбира се, че зависи от това колко е голяма секцията. Ако имате 1000 избиратели, сега говорим доста за страната като цяло. Дали ще успее да кажем ЦИК да се вмести в сроковете и да обяви резултатите, сроковете за обявяване на резултатите след предварителните са най-малко 48 часа, да не кажа 72. Въпросът е дали оттам нататък печатниците пък ще имат време да напечатат новите бюлетини, които пак са в доста голямо количество. Това при ще го съобразя, предполагам. Става за минути. Така е. Истина е, че що се отнася до броенето, вие няма как да потвърдите резултата, излязъл от софтуера, защото така не кажа, това е софтуерен произведен резултат, без да преброите хартията, което е контролен купон. Напротив. Което означава, и напротив, това е аргумента. Момент, той е софтуер, е написан, кода е ясен, той се проверява от съответните органи, да, той е криптиран и никой няма съмнение. Верификацията се прави с едно да направим повторно броене на бюлетините. Точно това трябва но да се направи. Но то не се прави в момента в България повторно. Ама това трябва, значи при всяко машинно гласуване, или аз не познавам такова машинно гласуване, познавам... В Белгия няма друга форма на гласуване, освен машиното. В щатите в повече от половината... Но причината каква е? В щатите са 5000 души има в един избирателен участък, които гласуват за 7-8 неща наведнъж. Ако трябва да ги броите като харти, то не случайно в щатите е започнало механизираното броене, още преди... Белгия, която е съпоставима с нас, 80 години. Нямат и хартияни бюлетини. Преди 80 години. Но в съседна Холандия знаете, че е забранено. Можем да се замеряме с такива принцип. Белгия, между другото, е единствената европейска страна. Общо взето това е африканска, там индийска, американска и така нататък. Практика очевидно, и тя проистича от очевидно, това. Очевидно имаме сходни проблеми с някои от примерите, които дадахте и трябва да ги адресираме няма по този как да начин. Ги, няма, повтарям, без да произведете контролно преброяване на хартияните купони, които остават. Това е просто не е вярно. Това... Чакайте сега, понеже не засегнахме изобщо темата за парите, а пък в България това е една много важна тема. Да, има едно голямо лоби, което иска да купи 11 000 или 15 000 такива машини, тъй като трябва да има и резерв. И разбира се, сега ще излезнат едни сметки как това ще се изплати след 5, 10, 15 или 20 години, когато ние, разбира се, може и да се откажем. Може да въведем друга технология и прочее. Тренчев, имат за цел въвеждане на машинно гласуване за облагодетелстване, не от някой... Нищо не е по-далече от истината. Аз нямам никакъв частен или финансов интерес от тази работа. Някой все пак ще вероятно, но той в момента някой извършва тази услуга и знаете колко пари струва да се проведат едни избори. Един от основните аргументи срещу провеждането на аргументите, че струва много, на референдумите, е, че струва много скъпо. Ако ние ги имаме тези машини, те с много дълъг живот, на 10 години, т.е. дългосрочно на нас ще ни излезе по-евтино и ще може да правим много повече референдуми, което е пряката демокрация, което е допитването до гражданите, което за мен е изключително важно. Референдуми може да правим и с най-прости бюлетини. Да, но тогава трябва да става много по-скъпо. С много незначителна инвестиция, а като се премахнат, бих казал, айде неразумните, да не кажа нещо друго, истеричните критерии да бъдат като ценна книга. До сега никога не са били и те са всъщност... Тогава ще има характер, афери като Костин Брос, като няма да има такива афери. Интересно е, че госпожа Манолова, или както да кажем, хората свързани с нея, предизвикаха Костин Брод, след което предложиха своето решение и всички останали съгласни. Все едно, че е имало Костин Брод. Костин Брод не е имало. Имало афера Костин Брод. И тя не е била свързана с печатането, а с това, че... Това била невъзможно при въвеждането на машинно гласуване, което ние, между другото, това че сме е въвели, афера Костин Брод с печатане няма. На 500 машини ще бъдат използвани, до 500 машини ще бъдат използвани, така че ние вече имаме машинно гласуване. Винаги е имало експериментално. Сега ще се зачитат. Добре. Ще видим пък след зачитането на тези резултати какво ще покажат.
Точно така. Същия подход трябва да е с електронното гласуване, за което ние сме за, но трябва да мине през експериментален период. Темата остава отворена, защото явно има много какво да се каже по нея. Благодаря ви и на двамата. Благодарим. Политолога Димитър Димитров и депутата от парламентарната група на Реформаторския блок Антони Тренчев. Тук в студиото на Денет започва за и против машинното гласуване.